Здравейте, скъпи приятели! Днес реших да направя едно клипче, което да е по-разнообразно и по-хубаво. Така, по-разнообразно от другите клипчета. Не е свързано с маникюри, с гривни атласници и такива неща. Така, днес ще ви покажа как да си направите и такова цвете от носни салфетки. Така, на мен много ми харесва и, например, може да си направите много такива цветчета, да си ги залепите с лекопласт и да ги украсите, да ги сложите във вашата стая. Ще стои идеално. Така, взимате една салфетка, обикновена салфетка, може всякакъв цвят, дори шарена. Така, разпаряте. След това, самата салфетка има 3 пласта. Отделяте ги на 3 и трите ги разделяте. И първия пласт го слагате така. Така, като квадрат. Обаче, чакайте да взема. Обаче втория пласт ще го наклоним ей така и ще го сложим като ромче. Да, като ромче. Ей така, като ромче. Виждате ли? Така. А третия пласт ще го сложим отново на квадратче като първото. Така. Така. Ей така, трябва да се получи. Виждате ли? И така, след като сме го направили, взимаме от средата, гледната точка на средата, го взимаме хей така и ей така правим, ей така, а това ей така го завъртваме. Усъпваме го. Ей така се получава. Ако искате, можете да си направите много. И както казах, да ги украсите и да ги сложите във вашите стаи. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. Довиждане!